Още миналата година някой беше споменал и беше казал, че когато е на диво къмпингуване и като цяло когато е на къмпинг, не може да се позволи да се храни правилно, не може да се позволи да се храни здравословно. Общо взето това му бърка нещата. Не, изобщо не е вярно, дори напротив. Когато тръгнеш да пазариш, когато си с акъла си, вземаш неща, които са само полезни за теб. Когато си на диво и буквално си директно на плажа, или примерно директно на планина или където и да си, и нямаш достъп до друга храна, това е перфектният вариант за теб. Ето както при мен. Така че, днес ще ви покажа целият ден аз какво ще хапна, това, което съм си измислил и това, което съм си взел. Като днес ми се пада да правя алкален режим. В предни видеа съм го обяснявал. Едно от видеята, ето тук ще ви излезне. Какво е алкален режим, как, защо и така нататък. Няколко видеа имам на тази тема. Така че, ако ви интересува, изгледайте видеото и може да се върнете и към другите видеа. А другото видео ще ви излезне ето тук. Да започваме приготовлението. Сега ще кажете, Викец, каква е тая храна? Еми, две пълнозърнести филийки с масло, с сол. Днес защо избрах точно такава закуска? Само една хапка, защото извинявам се, че ще ям пред вас, но съм изключително гладен. Както всички знаете, аз уважавам изключително много увесени ядки. Обаче, понякога и до тук ми идват увесени ядки. Днес искам нещо малко по-различно. Една идея по-въглехидратна храна е, но това не е проблем, когато станем от сън, да хапим такава храна. Естествено, ако формата ни го позволява. Но това е друг отделен въпрос. Днес ще има единствено и само за алкалния режим. Алкалния режим е хубаво да се спазва 1-2 дни през седмицата. Защо? Защото за да може да алкализираме нашият организъм. Тук добър вариант е да се храним с повече растителни храни. Тук добър вариант е да се храним една идея с повече плодове и зеленчуци. Време е да продължаваме с алкалният обяд. Даже този път мисля да хапна в караванката, защото допреди малко бях вънка, тренирах и така нататък. Можете ли да познаете какво е това? Давам ви веднага отговор. Кюфтенца от червена леща. Не съм ги готвил сега, взел съм ги. За протеин съм взел зърнасто, прясно сирене и зеленчука ще бъде домат. Както видяхте сутринта, хляба се го изядах предварително, така че хляб няма да има към момента. Някой ако пита, нали, дали няма да се наде, що е нататък. Такива 5, даже ще са ми много и доматки. Общо взето, това ще бъде перфектната алкален обяд. Зърнесто прясно сирене е окей, може да се замести и с извара. Чери доматите, понеже по това време няма истински вкусни домати други. И тези кюфтенца от червена леща, те се правят с малко булгур, червена леща, правят се на кюфтенца и се изпичат на тиган. Общо взето, такива са нещата. И ще видите до вечера какво ще хапна, нещо малко по-различно. Защото вече започна да ми се пообира лекичко храната, защото днес е трети ден. Ако бъда честен, когато съм на диво, абсолютно всичко е сметнато. Храна за сутрин, за обед, за вечер. Храна за сутрин, за обед, за вечер. Мога да ги разменям, но общо нарочно така се правя, да нямам прекалено много храна, защото човек почва да се надува.
аз искам всичко да бъде сметнато по режим и по калорийна стойност. Защото когато си вкъщи, когато те заобикаля храна, малко или много, когато останеш гладен, започва съзнанието ти да работи. А когато си тук, общо взето, каквото имаш, с това се спасяваш. Не, че не мога да запаля сега автомобила и да отида до близкия магазин, но все пак това е удачен вариант. Така че, общо взето съм си сметнал храната и за утре, и в други ден да нямам вече никаква храна, всичко да бъде изядено. Също ще ви кажа кое е запаса. Къде е запаса тук? Запаса сега ще ви покажа една консерва. Даже ми излезна клипче сега наскоро и се смях. Кучешка храна. Между другото, от миналата година ми остана кучешка храна. Винаги има в караваната поне по една-две консерви кучешка храна. Ако някой животинче дойде, да мога да му сипя да хапне. Та, общо взето, храната ми е сметната. Като бонус, между другото, аз вече го начинах, е едно такова домашна лютиничка съм се взел. И общо взето такива са нещата. Всъщност, това, което имам, са подправки и бира. Така че само на подправки и бира ще карам. И чай. Това е. И кафе. Такива са нещата. Обикновено няма лошо в караваната да имаш нещо скътано, но пак казвам, аз избягвам, защото понякога вечер, като всеки нормален човек, на мен ме се дояжда. Даже нарочно гледам да нямам ядки, защото ядките са калорични и общо взето да имам, някой дед каза, преса. Ето, пресечката трябва човек да бъде винаги с преса. Всъщност излагах, сега като се замисля, имам увесени ячици в повече. Тоест, ако толкова много закъсам, увесени ядки с вода. Но, да, общо взето такива са нещата. Айде, че съм много гладен вече. Време е за алкалната вечеря. Каква ще бъде алкалната вечеря? Отново ще бъде много проста. Боб от консерва, пушен боб, между другото много го обичам. Особено когато съм така някъде. Това е перфектният вариант, консервичката, който, понеже да не ми се занимава сега да отварям, да слагам тенджера и така нататък, да се го топля, печката и боба отгоре. Нещата са перфектни. И този път ще бъде от по-добрия хляб Vita Fitness, който е с по-малко въглехидрат и който е по-качествения от другия хляб. Това ще им бъде вечерята. Една такава консерва боб с 2 или 3 такива филийки хляб. Това е перфектната перфектният алкален ден, ще я кажа алкална вечеря. Не е перфектната вечеря, но определено става като за диво къмпингуване и като за сред природата е перфектно. Нали, най-добрият вариант щеше примерно да си измиете боба, да си го сварите и така нататък, но аз искам целият ден да тренирам, да се занимавам с други неща. Честно казано, не ми е доготвени. Въпреки че няма лошо, ако ви се занимава, айде да не е примерно боб, но една лещичка, може примерно удачен вариант е да се сложите и да се я сварите. Но пак казвам, особено като съм така самичък, няма никакъв смисъл. Буквално за една консерва боб, където ще изям, трябва да готва, после да мия съдови и така нататък, което няма, наистина, поне за мен няма логика.
че така такива са нещата. Това беше добрият алкален ден на диво къмпингуване. Ако имате въпроси, може да пишете долу в коментарите, каквото ви интересува. Пак казвам, не е нищо особено, но ако искате да изравнявате алкалните граници, е перфектен вариант. Между другото, бях запланувал днес още една ябълка да изям, но така и не стигнах до нея, защото не бях гладен. Най-яката вечеря. После ходете ми разправяйте, гурме ресторанти и т.н. Я не се занимавайте с глупости. Яще си базовата храна и не се занимавайте с глупости. Повечето хора ходят в специални ресторанти и специални храни и т.н. Живи и здрави. Аз искам душата ми да е свободна.